Какво става, Ютуб? Намираме се в Индия с Дани. Ще съдействаме на едно много голямо тяхно състезание. Titans Cup се казва. Ще бъдем 6 дена тук. Отделно Дани има въркшоп. Първият ден след състезанието. След това на другия ден имаме още един ден съдействане. И след това свободно време. Сега ще се оправяме. Това е първият ден от влога. Отиваме в една от залите. Не знаеме нищо за залите. За никой нищо не знаеме. Малко екстремно, ама... Ние така си го направихме общо взето, не съжаляваме със сигурност. Много е различно от България, обаче има и доста общи неща. Сами мога да се досетите кои. Ще ходим потренираме малко, ще обсъдим някакви идеи за състезанието и след това ще пообиколиме. Бъдън, какво мислиш? Ме там, виж какво мисля, какво планч бате. Мръсен идол. The idol. I watched your video with the 2092 idol. Yeah. Състезанието се намира на покрив върху мол и току-що пристигнахме с Дани. Можете да видите колко хора ще има. Доста голямо. Казва, че в рамките на 2-3 години са успяли да направят около 3-4 федерации с много състезания. Инвестират определено средства, въпреки че е толкова бедно. Доста очудващо къде се намираме и какво правя. Ти впечатлението, Бенко? Готино изглежда, определен. Малко е необичайно, защото сме на върха на мола. Първи път общо взето участваме и гледаме някакво състезание, дето е на върха на някакъв мол или някъде на високо. Но определено е доста готино. Сега ще видим извън Европа. Да, абе не може си, човек не може си отворя двете очи. Бе, ако съм така... О, чакай. Абе, седи бе, седи. Чакай бе, аз съм културен човек, гледай снимаме как ще ги свърва. Пример, туториал. Не бе, пичаги са, ама преди малко там ви разправях, че са такива културни, нали, не те притесняват това онова и в този момент спира камерата и една тълпа срещу нас, земята се клати и викам Стефане, какво става, обръщам се и гледам едно стадо и фото и така, да, отне около 30-40 минути. Red Bull е такъв... Пето качество. Да, по принцип много ги обичаме, ако нещо искат, ще направим нещо заедно, ама не и от тука. Onto the P-Bus, starting with the boy plan, push up, here we go, easy, two, big boy static, right here, all the way from Bulgaria, one arm and set, hold up, easy, let's go. Great display of static strength over there, what's next? We have a front level, nice clean looking hold, two up, pull up. Let's go! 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 You're still going. What next? What? That's a clean looking clutch for you. Come on, boy, let's get it. Hey. Make some noise for Daniel, everybody! Let's go! Yes! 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 Yes!
strong. Namaste India, I'm Daniel Christoph and I'm here at Pacific Mobile Arca. Сега ще почва въркшопа на Дани. Има 15 човека за този въркшоп. Мисля, че много добре ще се справи. Айде, Рочен. Ба, Дани, Томас. Не. Айде, прескаш го. Ай, като се разговора, не мога ме спрят тук, не мога ме изгонят от мова, бата. Ще затворим аз мова. I'm receiving like daily a lot of questions. What is the most important thing for Blanch? Can anyone tell me? Do you have any ideas? Бате, разбрах. Току-що ни свърши уркшопа. Казвам, ни свърши, защото... Бат Стефчо го подфанаха и него. И да, всъщност, дай си направи уркшопа. В началото малко... Стресиран, преплиташ, ама... С прави момчето. Бате, изкърти. С ким? Йо! I'm not gonna put this in video, but... Bulgarian auditorium, we cannot play. Ah, shit, bro. Maybe I'm gonna put it. Who knows? Should I curse in my language? They won't understand. Let's go. Gaan paad denge sabki. Момчетата ще ядат огън. Hold that! Хора, казах ви, че сме в Индия, нали? Еми да, в Индия сме. След състезанието дойдохме в някаква...
вилна зона, на ситката, в джунглата, в някаква изоставена къща. Топ едно най-голямата грешка в живота, признавам си пред камерата. Бих казал, че това е по-лош експириенс, отколкото и пътуването до Полша, въпреки че беше забавно. Да. Бяхме в 5 звезден хотел, беше много яко, а в момента сме в другата крайност. Стаята имаше една 40 комара, изтрепахме ги, двамата ни бъдат коремите, защото вчера ядоха супер много люто и се насрахме три пъти. Навлекли сме по 2 чифта чорапи, по 3 свичера. Не си усещам пръста на краката. Покажи малко на видео. Вижте го само. Умре от студ. Лежи ме на някакво легло, дето мирише на мазнотия и на изостанало и на гадно, на гнязна. Лежали индийци тук преди мен. Абе, я дай малко камерата да кажа хората как се чувстват. Аз трябва да някъде да изразя тези неща. Значи има едно предаване по National Geographic, арестувани зад граница. Аз съм голям фен на него. И... Може да спонсорирате това клипче на National Geographic? Да, няма да е лъж, даже мога участваме в един епизод, ако искате, там ние сме готови, гледате какво става. И се чувстваме са точно ще ви кажа как се чувстваме. Като такива заложници, заловени, натикани в някаква барака, да не мога ги намерят, полицията не мога да ги намери, да не мога да ни намери нас, в някакъв бункер такъв и чакаме да направят откуп за нас, 250 000 долара, ама няма как да стане този откуп и ние това го знаем, е така се чувстваме. Ело комара лети пред краката ми. А то филма с тия комари е не, че са много комари, те ще имаме пъпки и такова, че преди да дойде да ни хапе нас, е хапал някой мизерен биво, вол или някакво теле тук в Индия. Брутално, дето пие вода от реката, дето се изсвърлят всички фекали тук в всички възможни села и глупости, и после идва и телепва тебе и ти пренася малари и всякакви такива гадори. И то от това ни е страх общо взето, да не ни охапе нека комар. А то целият филм стана, защото пичагата ни чекаутна и вика, елате ще ви вода на една къща, ще направим някакво събиране. Такова ние отиваме и си мислиме някаква готина къща. И реално като влезнахме оградата и двора, някакви брутални като резиденция, много яко беше. И влизаш вътре и брутален бункер. Спиме на легло от 70-та година. Под нас някакви гнезда на змии сигурно има. Направо не ми се поглежда под леглото, човек. Бъде, аз не искам да поглежда. Комарите са някакви тропически тигрови. Там по джунглите се завират. Тук е много зле. Направо... Чай, ще обърна да снимам даже. Гледайте какво става. Пердета от 74-та, този шкаф направо не искам да го отварям, кой знае нещо умрело има вътре. Това е вентилатор. Не, климатика. Климатика е брутален. Той е даже приближаван красота. Дубки по тавана. Някакви тапети. Банята даже няма да ставам да я снимам, защото вътре има 144 комара и ако отворя поне 20 ще се сбиваме веднага с тях в стаята. Това е шкафа там. Само в какво се впуснахме, само ние си знаме. Да, не бе, всичко е наред. В смисъл, аз съм супер доволен. Просто тази стая, тази барлога мръсна гадна, няма да я забравя сигурно 5 години поне. А от деве биеме комарите и те, аз съм фанал, подариха ми една тениска, не тениска, да, всъщност вътре две тениски има такива, ни подариха с Стефчо и те опаковани хората ги направили и ние няма с какво да бием комарите, защото тавана е на 3 метра. И съм го фанал и е така отдолу го фърлям и ги ударим и те се размазват по тавана. Аз ги гона с пликче от събой. А то ги бие с едно пликче и там където са лампите, като фърляш и като удариш тавана и те могат да видите, я покажи на хората, ето ти има 4 лампи. И те понеже са 4 лампи, тавана като, е гипсокартон. Като удариш едната и тя спира свет и светва другата. Иначе като комьюнити за състезанието, мога да кажем, че са мега сплутени. В смисъл, подкрепят се адски много, няма някакви такива спорове между тях, не се карат един с друг. Супер задружници, това е, никъде не съм го виждал. Определено това е най-задружното да. Комьюнити. И 50 човека бикат като 500 тълпа. Да. Буквално са много окей. Okay. И това е общо взето. Пускайте си National Geographic, поне да сте в крачка с нас. Подготвяме се за Игри на волята. Ого, готови сме отдавна. Ус! Ус! Айде, пирета, ус! Мучо, грази, сафисион! Еста парен сутрис! Суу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 u